Значи, ако има ключови техники, примерно, как? Ама си за ръката. Сега вече обсъждаме темата, човек, който няма умения, независимо мъж, жена, младеж, дете, бива нападнат на улица. Значи, ако ти ме хващаш, за да не вземеш нещо от ръката, т.е. държиш чанта и аз се опитвам да ти издърпам чантата от ръката. Сега ще дам чанта. Добре, ако аз се опитвам да взема чантата, ти не се опитвай да я хваниш, а само разгъвай ръката и се използва тази сила. Да я държиш. Разбираш? Не, в случай. Тази сила да е ръка плътно до теб, лагата също плътно до теб, като другата просто посягаш по същия начин как. Така, това е едното. След което със същата ръка, понеже тази държиш, ще удръж веднъж. Хоп, снимаш я, продължаваш. Някой е такъв висок, като да аз не мога да те стигне. Да мисли, тук ще удръж. Важното е, че ти кажеш е така комбинация от удране. Добре. Блъскане. Не. Там, с една и съща част от защото това е главна врата. Да, а това не. Това е главна врата. А това винаги малко отгоре надолу пада. Малко отгоре надолу, защото така може да не оцели добре. Аз си да ви кажа, защото съм по-висок, ще ми като глави нагоре, главите ще стане. Добре, искаш да го изиграем? Добре, аз ще надя първа ще го изиграем. Първа ще го изиграем. Добре, аз си глава, ти дърпаш от там. Дърпаш първо ръката, хващам. След което посягам и удрям. След което свивам, блъскам ръката и накрая с чантата удрям. И ми пищите? Първо вземаш позиция отново, ядеш, стабилно, след което стъпка към мен и биеш. След което